Здравейте, добре дошли в канала на Master Trade Academy. Днес ще разгледаме валутната двойка, новозеландски долар, швейцарски франк. Както знаете, по традиция започваме с разглеждане на доларовият индекс. Вчера казахме, че доларовият индекс трябва да направи корекция до зоната на ОТ и да вземе това FAR Value Gap, което е на 4 часа. Виждаме, че перфектно се изпълни днес и за момента можем да очакваме възобновяване на възходящото движение на доларовият индекс от тук нагоре до базата, до горният supply и до тестването на 9-ти откат по предходното движение. Нека сега да преминем към новозеландския долар, швейцарският франк. Новозеландският долар, швейцарският франк, както се вижда, е в даунтренд, но имахме смяна на структурата, което ясно показва, че цената има намерение да продължи възходящото си движение. Докъде прогнозираме възходящото си движение? Като за начало, идеята първоначалната беше цената да направи дълбока корекция до зоната на ОТ, но тя не го направи и по време на този рейндж, тази консолидация, образува формация, която е обръщаща и нейният таргет беше до 261, ето тук. За много малко цената все още не го е изпълнила. Това не означава, че няма да го изпълни изцяло, но за момента все още нямаме пълен таргет по обръщащата формация преди евентуалното коригиране до зоната, до която все още го очакваме. Когато цената направи тази въпросна дълбока корекция, след това очакваме потенциални таргети до тук. Това е цената от порядъка на 0.47967 и следващия таргет, който е на по-голяма рамка, е 0.48725. Всичкото това перфектно съвпада с четвърта и пета девиация на по-големите времеви рамки. На един час, нека да погледнем цената какво е направила. На един час цената в момента продължава да прави все още по-високи дъна и върхове, което означава, че нискодящата корекция, която ние очакваме на 4 часова времева рамка до тази зона, все още не можем да считаме, че тя е започнала. Така че за момента все още сме в процес на очакване да видим как цената ще започне своето развитие. По принцип, за да сме сигурни, че цената е започнала своето развитие, е хубаво да изчакваме ето това дъно тук да бъде пробито с тяло. След като бъде пробито с тяло, вече цената да се насочи в низходящото си движение. На този етап сме все още в процес на изчакване, тъй като пълният таргет на тази формация все още не е изпълнен, включително и има още таргети тук, които не са взети. Така че за момента не можем да се позиционираме за позиции за вход и е редно да изчакаме хубави сетъпи. Пожелавам успех на всички! Ако ви е харесало видеото и това, което правим за вас, моля подкрепете ни в канала, като се абонирате за камбанката и ударете по един палец. Благодаря ви за вниманието.